Здравейте, пичове, аз съм Слави и съм мега хайпнат в момента, защото днеска излезе нов трейлър на игра, която не вярвах, че ще има. Това е игра, пичове, по Captain Tsubasa, мангата и анимето. Значи това е футболна игра по Captain Tsubasa. Не знам колко хора от вас са гледали Captain Tsubasa анимето с японските футболисти, супер фантастичните и супер хайп, мачове, шутове, футболни техники и така нататък. Но аз лично съм голям фен. Хората, които ме познават добре, знаят, че аз супер много не харесвам футбол, но Captain Tsubasa играта е нещо, което ще играя със сигурност 100% с много голям кеф и с много голям хайп. И даже смятам, ако има някаква про-сцена, да разцъквам някакво супер сериозно такова. Значи, това, което трябва да разберете, защо тази игра е толкова интересна и толкова изненадваща и толкова яко, че ще има. По принцип, повечето аниме игри са някакъв вид Arena Fighters, както съм показал много пъти с заглавия като Jump Force, като играта по Dragon Ball Z, която е Kakarot, нали, последната, Black Clover, Boku no Hero Academia и така нататък, но Captain Tsubasa аниме играта, пичове, ще е с героите от анимето, с супер яките хайп техники, които има в анимето. Ще могат да се играят сигурно супер яките Dream матча. Още няма много показан геймплей. Анаунса с трейлера беше буквално днес. Играта ще е от Bandai Namco, разбира се, те правят най-яките аниме игри. Тук прави един шеймлес плък на компанията. Но Коджиро специално, който виждате тук, ми е супер любим герой Хюга Коджиро. Той е, нали, врагът на Цубаса в анимето. И ако сте фенове на анимето Едко и Гензо Акабаяши, легендарния вратар, и другия легендарен вратар, който супер много ме кефи мен, той е на Мео FC, Лакаши Мазукен. Та в тази игра ще може да играете с всички тия герои, пичове, и ще е супер яко според мен. Значи, този анонс с този трейлър днеска ми дойдоха буквално като някакъв гръм от ясно небе. Не предполагах, че ще има аниме игра по Captain Tsubasa през 2020 година. Та игра излиза тази година, както вече казах, няма много геймплей, но ще излезе за PS4, Nintendo Switch и PC. Това видео няма да е много друго, между другото исках просто да споделя хайпа си от този анонсмент с вас. Сега искам да кажа горе-долу какво аз лично се надявам да има в играта. Това, което се надявам да има в играта, е възможността да играете с нормалните отбори, които са в анимето, нали, с дефалтните им стартъп играчи. Надявам се след това да имате възможност да си правите и къстъм отбори, в които играете с отбор, който вие си формирате, и разбира се, супер много се надявам да има мултиплеер срещу хора в интернет. Това ще е мега яко. В играта 100% ще има някакви такива, как да кажа, някакви супер барове, такива power-up за супер техники и така нататък, които може би няма да са много по вкуса на хора, които харесват в кавички нормален футбол. Аз лично не харесвам нормален футбол. Знам, че има такъв мим, който върви около мен с това: ха-ха, Слави, кога ще играеш в FIFA или нещо такова. Супер много мразя FIFA. Нали, нямам нищо против хората, които играят. Провеждали сме събития преди за феновете на FIFA и така нататък. Аз нямам нищо против тия неща, но аз персонално лично супер много не харесвам FIFA и нормален футбол поради ред причини, но Captain Tsubasa ще се разцепя там, пичове, разбирате ли. И всичките тия фантастични техники силно ще ги има в играта, и те са това, което вероятно ще отдръпне голяма част от традиционните футболни фенове от Captain Tsubasa играта, но пък надявам се истинските аниме фенове, които се кефат на анимето, може би и на мангата. Между другото, мангата е започнала да излиза 81 година, пичове, анимето е първото аниме някъде от 83 година. Сега през 2018 година се появи някакъв ремастър на там първите сезони на анимето, което са още само Цубаса, Коджиро, Мисаки и
тия другите там дефалтните отбори, нали, Гензо Акабаяши, Окаши Мазукен и така нататък. Това е преди да играят срещу европейските отбори, те нататък играха срещу някакви отбори в Германия, някой от футболистите беше отишъл да играе във Франция, си спомням, или нещо такова, нали, имаше някакви много сериозни рокади в отборите напред в историята. Аз не съм гледал анимето много нататък, но супер много се кефа на тези по-олдскул аниметата, се кефих много на опенингите и ендингите също. И отново за 10-ти път си му казвам в това видео, съм мега хайпна да играя игра по Captain Tsubasa, хора. Просто супер яко ми изглежда и самата идея е много смела. Тук виждам в прес анаунсмента, който са пуснали от Bandai Namco. Казват, че смятат как тази игра ще запали нормалните футболни фенове. Аз силно се съмнявам това да се случи, но тъй като играта все още няма релиз дата, ако излезе някъде около датата на FIFA, ще е много интересно и много смешно, защото някакви хора си мислят, че на базика. Така или иначе, Captain Tsubasa Rise of New Champions излиза тази година за PlayStation 4, PC и Nintendo Switch. Хайпът е много голям. Благодаря ви, че гледахте това видео, пичове. Чао и до следващия път.